अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़। मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा वहुवल अलियुल अज़ीम। कुछ अर्सा हुआ मैंने अपने खुतबे में इस हवाले से बात की थी। Vreme predi od аз в моето едно хутбе съм говорил, че сега мусулманския народ своето внимание да обръща към добрините и да има връзка с Аллах Таала и да не отиват при гладериците или jasновидките или магиосниците, при тях да търсят помощ или някои набожни хора да отиват на техните гробове и да търсят там помощ или да молят там. И такъв начин те търсят помощ, че така се едно, че както човек търси от Аллах Таала, те така търсят в Пакистан, в Индия. Повечето хора няма религиозно образование или няма образование, поколение на поколение вярват на такива неща, че мислят, че набожни хора или дервешите или магиосниците може да дават, при тях може да избъднат нашите желания. Затова отиват и при тях молят. И няколко хора така са напреднали в ширк, че отиват и съжде правят също там. Даже има такива случки, че жените казват, че това дете не е на нас е дале Аллах. Даже
Дата Сахеб е дале на нас този дете. Значи са преднали толкова в ширк сравнение с Аллах други богове. Такъв състояние, когато мусулмански хора, който най-добър народ трябва да наричат и на техното образование и учение от Аллах Тала това има. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е дале учението това на нас и Коран Карим това учение дава, но със съжаление нашите набожни хора или нашия народ мусулмански са потънали в ширк и в ширк такива неща случва с тях, който някога вместо да бъдат близо до ислама, те стават по-близки на неверниците. Аллах Таала е милостив към вас на това време. Аллах Таала на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям изпратил истинска слуга, обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхи салам, за да нашия време и това, което лошо учение има, или магиосници, или гледарици, или тези неща, които са влезнали в ислама, некакъв начин да бъдат чисти от ислама и да този човек, който Аллах Таала е изпратил на нашия време, който е справедлив и като съдия на нашия време и истинска слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който има най-силен обич към Мухаммад саллаллаху, той е да ни извади от това мърсотия. Той точно е училе на нас това учение, който е учение точно от Коран Карим, от Аллах Таала и от Хазрат Мухаммад саллаллаху, от който личи, че Аллах Таала е единствен. И от този учение личи, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям истинското учение какво е било, от който личи, че величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, доброта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, от който личи, че всичките исламска религия е най-добрата религия от другите религии, най-велика религия. Другите религии може колко искат да говорят, че нашия религия има спасение и най-вече християните претендират, че Исус Христос е изкупил нашите грехове след смъртта на кръст. Исус Христос е за нас спасение. И после казва, че Той е Божия син също и които вярват на Него, те няма никакви грехове, те са изчистени от грехове. Даже в християнска религия, който сейтс казват, те също са като спасяват на народа. Предишни дни Джон Пол, един поп, който е света, християнския свет е казали за него, че него и няколко чудеса вече личи, че той е вече спасител, защото има и едно много голямо ниво има. Той е пристигнал на едно силно ниво, голямо ниво, където той може да спасява на хора, където той може да седи в рая и да спасява на хора. И това са техните мисли и техното учение. Те така мислят, нека да мислят така, както те желаят. Първо това е, че техното учение на обещание чрез Хазрат Иса алейхиссалам, чрез Исус Христос, срещу Исус Христос учение, срещу Хазрат Иса алейхиссалам техното учение, защото те точно правят ширк, значи сравняват с Аллах други богове, но учението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е само който на нас ни е обяснявали за грешното учение на християнска религия. Сега искам да представям думите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на обещания Месия. Той е казал, че помнете, че това е едно голямо обвинение на Исус Христос, че Той е Бог. Той никога не е казал това, че аз съм Бог. Каквото Той е казал за себе си,
това не са само като един спасител е дошеле, повече няма. Значи, кой може да отказва, че пророци са спасители? Хазрат Муса алейхиссалам колко пъти е спасиле на израелтянските народ от наказанието на фараона. И аз също имам опит. Исус Христос е казале, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че от моето джамаата на Божните хора много добре знаете, че има някои хора, които са болни и чрез мене са лекувани и тези новини са дадени преди. И Исус Христос заради своя народ да бъде на кръста и да вземе грехове на народа. Това е такъв вяра, който въобще един разумен човек не може да вярва. Качествата на Аллах Таала, справедливостта и че някой грех някой да прави и друг човек да бъде наказан. Значи това вяра е една много грешна вяра и в тази вяра има много грешки. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казал едно място, че истина и само истина това има, че Спасител, който да има силна връзка с съвършена връзка с Аллах Таала, за да получи блага и беркети от Аллах Таала и да има силна връзка към народа също. Тогава може да има връзка с народа, тогава когато той получава блага от Аллах Таала, беркети от Аллах Таала, тогава той може да даде на народа, докато тези двете връзки не са силни, тогава не може да бъде спасител. И същия въпрос, третия дискусия това има, че докато тези двама примери не може да гледат, никой добър резултат не може да виждаме и всичките дискусии излишни са. Значи първо да има връзка с Аллах Таала и после да има силна връзка и с народа и после това беркет, който получава от Аллах Таала, той да даде на хора. Това е резултат. Ако няма, тогава те дискусии са без основание. Гледайте на Исус Христос пример, че той не е помогнали няколко ученици. Винаги са казали, винаги Исус Христос е наричали на него безвярващите хора, дяволски хора. Никой пример не е добър. Това Библия доказва, Библия това казва, че той на своите последователи не е оправиле, даже на тях е обиждали някакъв начин и срещу него нашия съвършен пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е един съвършен пример, че как той е спасилен на нас от едно силно наказание и е обръщали точно пълна картина, така също от Хазрат Муса алейхиссалам хора са получили блага и беркет. Християни, които казват, че Исус Христос е Месия, дали Исус Христос е спасилен на своя народ като Мойсе. В Библия има Стария завет на Мойсе примери, но за Исус Христос примери няма, че той е в своя живот е спасилен. Павел е казали, даже няколко хора, които не са писали имена, те са казали, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че къде пише, че са спасили той на своя народ, даже след смъртта на Исус Христос народ е още повече развалиле. И ако някой съмнява, тогава да отива на Англия или в Европа, дали той е спасил от греховете, или още повече са потънали хора в греховете. Грех, който е, грешки, който има, ако история да смените, ако да смените термин, че грехове са добрини, добрини са грехове, тогава може да приемаме това. Но Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия е казали, че те, които грехове собствени очи ние гледаме, че вече човек не прилича като човек, толкова много грехове има. Тези грехове в Европа много има и затова не може някой да казва, че той е спасилен от грехове. Хора са потънали още повече в грехове. Това само
християните казват, че Исус Христос е дошъл на нас да спаси. Това е само техните мисли, докато ние гледаме, че още повече народ е станал по-грешен и повече грехове има. Даже те са отдалечили от духовния път. И църквите сами казват, че ние сме много далече от духовността и от правия път. Да, истинския спасител Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, който на своя народ е учил, че да не сравняват други богове с Аллах и да вършат добри дела и извадили от тях от грехове. И това личи от неговия живот до всеко едно време. Аллах Таала изпраща като неговия пример други хора, които ни подновяват учението. И това е Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е показали ясна картина на християнска религия. И Хазрат Иса алейхиссалам, Исус Христос в своя живот не спасиле, не училе даже на своите последователи, своите ученици. И след това смъртта, който е на кръст, който е проклят смърт, евреите казват, че това е проклят смърт. Може колко да обясняват християните. Въпреки че ние Ахмади мусулмани не вярваме това, даже Аллах Таала на своя този пророк Исус Христос е спасиле от всичките обвинения, които евреите са обвинявали на Исус Христос. И Хазрат Иса алейхиссалам е живел един дълъг живот и в своя мисия той има успях. Заради коя мисия Аллах Таала изпратиле, той е успял в тази мисия. Това, което съм дал доказателство за попа, че млади и малките деца, много дискусии има в училищата, че той показва чудеса. И някои хора също действат тези дискусии на тях. Затова да разберете, че истина какво има. Винаги да помните, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, нивото на Хазрат Мухаммад салалаху, величието на Хазрат Мухаммад салалаху, това е само един спасител или един велик пророк. И от неговия живот до смъртта и след смъртта винаги случват чудеса. И винаги има примери. Тези хора, които вярват на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, те показват чудеса и всеки ден ние гледаме тези чудеса. Ние Ахмади вярваме, силна вяра имаме, че Аллах Таала показва на своя сила и своите чудеса. И Хазрат Мухаммад салалаху алейхи заради вяра в Хазрат Мухаммад салалаху и ние също вярваме, че някой сент или някой поп да ходатайства за нас, само и само да следиме на законите на Аллах Таала, заповедите на Аллах Таала, тогава ще бъдем спасени. И това е християните, някой ако умира и след смъртта и спасяват и дават сертификат, че той е спасен. Това хора дават, че той е показал чудеса, дали имаше чудеса или няма. Аллах Таала не показва. В Полша един вестник имаше една статия, че те са казали, че възможно е, че доктор Хитин, една комисия, който има, те, които решават дали те може да има тя болест и след няколко време може да тя да бъде лекувана. Но аз това искам да казвам, че какво означава спасението или чрез исламското учение, какво трябва да разбере един мусулманин. В Корана има много стихове. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на различни места на нас ни е обяснили много ясно,
че какво е истина за спасението, какво означава спасението. Хазрат Иса алейхиссалам, Исус Христос или вяра на християнска вяра, две примери аз преди малко съм дал. И това стих, който съм рецитирал, този стих се нарича Айт ал-Курси, преводе, че Аллах ние постоянно рецитираме този стих. Често хора разбират премор. Аллах Таала е казал, че освен Аллах Таала никой не служава да се моли. Той е единствен и той никога не спие, никога няма дрямка за него. Всичко принадлежи на Аллах. Каквото се намира в небето и на земята, кой може да каквото има назад, каквото има напред и никой не може да разбере за неговото знание. Негово царство е на земята и на небето и той грижи за тях и никога не изморява. Той е най-велик и той е свършен. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям за този стих е казал, че този стих е главатар или цар на всички стихове, тази стих. И Аллах Таала качества на Аллах Таала са обяснили в този стих. И сура Бакра 4 стих и този човек, който ще рецитира този стих, дявол изчезва от този дом, който рецитира всеки ден този стих, ако да мисли и ако да разбере и да изпълнява този стих, тогава естествено дявол ще избяга от този дом. На тези стихове Аллах Таала е слагал беркет и блага, че да изпълнявате исламското учение, да вярвате и да приемете, че Аллах тези качества принадлежат на Аллах, всичките качества, и да бъде чисто сърце. Тези дела са, които после Аллах Таала дава блага, и за тези хора чрез хадисите личи, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям ще ходатайства за тях и човек тогава Аллах Таала ще прости човешките слабости, но ако няма дела, ако въобще няма дела и ако няма вяра в Аллах Таала, ако не обръщате внимание към молитвите, към намаз, ако няма да изпълнявате заповедите на Аллах Таала и ако не интересувате чрез заповедите на Аллах Таала и само да уповавате, да отивате на гробове, да молите или при гледарици или магиосници или ходжите, тогава няма да имате спасение. И това не е средства, това е ширк, че само да уповавате на тези дервеши или ходжи или гледарици. Християните повече вярват и мусулманите също вярват, но в този велик стих, каквото Аллах Таала иска да ни казва, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, какво ни е казале? Той е казале, че Аллах Таала ни е казале Аллаху ла илаха иллаху ал-хайюл кайюм. Значи Аллах Таала е много велик, че в него всички добри неща има и няма никакъв кусур или дефект в него. Той се служава, че да се моли на него само единствено. На неговото същество е един велик същество, защото той е вечния и той е жив. Той е жив и винаги ще бъде. И освен на него няма тези качества, че той да е вечен, жив и ще бъде жив. И после Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обяснил, че всичките създания, каквото ние гледаме, никой няма от всичките неща, че който само себе си е дошло и после да бъде жив. И това е само Аллах Таала, който е от вечно
то е от началото и винаги ще бъде и е вечно. Другите създания има някога, че има живот и после те умират и свършват. И никога не са вечни тези създания. И на когото живот е много малък и не може да бъде вечно, и какво той може да слуша молитви, или какво той може да помогне на някого, или някого да дава деца. Значи само и само съществото на Аллах е, който има всички сили. Аллах Тала принадлежат на всичките сили на Аллах Тала и той е вечен и винаги ще бъде. Това е първото изречение. Аллах Тала е казал, че само аз съм един единствен повелител и да спасете на себе си от всякакъв ширк. Ако искате да получите някакви блага, тогава Аллах Тала после е казал, че това е само и само качеството на Аллах Тала, че той няма дрямка, той не спие, той винаги е буден, той винаги наблюдава на своето създание. И той въобще не изморява, че неговия създание, той има контрол, той гледа на цялата Вселена. Нашите, които хора набожни или гледалици, или магиосници, или ходжи, те въобще не обръщат внимание към молитвите, само ядат, пият, спият. Тук също има за ходатайство. Аллах Тала после обясниле, че това наистина има, че може да ходатайства. Предишно хотбе, който аз съм казал, после някой ми питале, че все едно вие сте казали, че никакво ходатайство не може. Да, възможно е. Аллах Тала е казал, че може да някой да ходатайства, но не тези гледарици или ясновидки или магиосници или ходжи. На когото Аллах Тала е дал възможност, че той да ходатайства. Днес кой може да претендира, че от мусулманите също, че въпреки, че ислам е религия на Аллах Тала, който Аллах Тала е избрал, последна и свършена религия, но не може да казват, че всеки, който изпълнява сялото на ислама, той може да спасява или да ходатайства, който не са вярвали на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия. Те са лишени от законите на Хазрат Масих Мауд от Аллах Тала. Тези, които са Ахмади, може колко са набожни хора, има връзка силна с Аллах Тала, но не може да казва, че ние може да ходатайстваме заради някой или да спасяваме на някого. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам самия своя един случка казва, че един път Наваб Мухаммад Али Хан Сахеб син бил много болен. Той е казал моба за молитва. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам за Наваб Мухаммад Али Хан Сахеб е гледале как е жертвале за религия и е молиле от сърце. И когато е молиле, че о Аллах дай на него здраве, и Аллах Тала даде отговор, че той няма да бъде здрав, той няма да оздравява. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че добре, аз тогава ходатайствам. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, Аллах Тала е говориле, че кой си ти да ходатайстваш за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че аз почнах да търпера и тогава, когато Аллах Тала е гледал състояние на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тогава Аллах Тала е казал, че аз разрешавам на теб, че ти може да ходатайстваш. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам пак е молиле и тогава чрез милост на Аллах Тала този дете е оздравявале и много дълъг живот е живел. В хадиси има, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, когато Аллах Тала ако ще разреши на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, тогава може да ходатайства. И още един хадис, една версия има, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казал, че Зияд бин Аби Зияд, който е бил Бану Максум роб, Наби Карим саллалаху алейхи ва саллям के खादिम मर्द या औरत से रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
били от слуга на Хазрат Мухаммад салам казале, че нема имаш ли някаква нужда и казале, че да, пророк на Аллах, аз имам нужда. Хазрат Мухаммад салам питале каква нужда има. Този слуга казале, че моето нужда това има, че вие, о пророк на Аллах, съдния ден да ходатайстваш за мен при Аллах. Хазрат Мухаммад салам казале, че кой ти е обърнале внимание за това. Той е казале, че моя Аллах ми е казале. Хазрат Мухаммад салам казале, че тогава защо не? Значи ти да помогнеш чрез своите молитви, които правиш в сажде. Това е хадис от Хазрат Мухаммад салам. Значи ако искате някой да ходатайства на вас, тогава има нужда от молитви от саждета, че да молите не само една молитва да правите и да отивате на гробове да правите сажде, няма да никой няма да ходатайства за вас и няма да бъдете спасени. Даже толкова сажде да правите, писано е, че многократно без брой сажде да правите. Значи постоянно намаз да правите. Тогава може да Аллах Таала да приеме ходатайство и тези саждета, които само чисто са правени заради Аллах Таала и редовно и постоянно, и да вярвате, че на всичките сили принадлежат на Аллах Таала. Аллах Таала да вярвате, че Аллах Таала всичките нужди може да изпълнява на всичките създания. Още един хадис има. Хазрат Абу Хурайра рази Аллах Таала анху е казале, че той е казале, че питали са от Хазрат Мухаммад салам, че о пророк на Аллах, на съдния ден от хората, кой ще бъде късметли, на когото вие да ходатайствате. Хазрат Мухаммад салам е казале, че Абу Хурайра, аз съм мислил, че преди тебе никой няма да пита този въпрос, защото аз съм разбрал, че в хадисите, които имаш желание, имаш който тръпка към хадисите, на съдния ден, чрез моето ходатайство, този късметлив ще бъде този, който от своето сърце, чисто сърце и чиста вяра ще казва, че освен Аллах никой не е друг Бог и само всичките молитви служава само Аллах. Когато някой ще казва от сърце Аллаху ла илаха иллаху, без да има някакво съмнение или и този човек, за него Хазрат Мухаммад салам ще ходатайства. И такива хора, Хазрат Мухаммад салам е казали, че може да ходатайства за тях чрез разрешението на Аллах Таала. Аллах Таала е казали в Коран Карим чрез Хазрат Мухаммад салам, кажи ти, че ако обичаш ти на Аллах, тогава следете на моето учение, тогава Аллах ще обича на теб, тогава Аллах ще прости твоите грехове. Аллах е най-прощаващ и най-милостив. ये आयत यहाँ ईसाइयों और यहूदियों के लिए खुला ऐलान है कि तुम्हारे ये този стих, който е открит стих, че вашите, които вие както казвате, че вие сте любими на Аллах, вие сте деца на Аллах, най-вече християни казват, че ние сме на вярващите на син на Аллах, този син е дале жертва заради нас и е бил любим на Аллах. Аллах Таала е казали, въобще вашите тези думи никаква ценността няма, никакво основание няма. Сега само и само следете на Хазрат Мухаммад салам учение, тогава ще бъдете любими на Аллах Таала. Освен това нямате никакъв шанс и никакво спасение нямате. И за нас само едно предупреждение това има, че ние не само да казваме, че ние сме мусулмани, да следиме законите на Аллах Таала, да изпълняваме учението на Аллах Таала. И Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е този човек, който е
вече знаеле качествата на Аллах Таала и изпълниле законите на Аллах Таала и правиле част от своя живот тези качества. Ако искате да ходатайства Хазрат Мухаммад саллаллаху за вас, тогава трябва да изпълнявате, да следите на неговите живот и да гледате неговите дела и да изпълнявате неговите думи и да всичките закони на Коран Карим трябва да изпълнявате, защото Хазрат Айша рази Аллах Таала анха е казала един път за Хазрат Мухаммад саллаллаху че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям живот е всичко е като Коран закон, всеки думи, всеко дело е чрез Коран Карим. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казале за този стих, че в Коран Карим Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ходатайство за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, различни места, които Аллах Таала е казале, както Аллах Таала е казал едно място, че че о хора, ако обичате на Аллах Таала, тогава идвайте, следете на моето дела и за да прости Аллах Таала на вас. И вижте как ясно личи от този стих, че да следиме на живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, от където личи, че обичта към Аллах Таала и величието на Аллах Таала, изпълнението на Аллах Таала, това е добър резултат. Това е, че човек да бъде любим на Аллах Таала чрез учението, и ако тогава ще бъдат простени грехове. Ако някой е ял отрова от греховете, тогава бавно, чрез следване на живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, това отрова излиза. И както човек, когато излиза от болестта, тогава така също да бъде чист. Човек може да стане чист от греховете, както от огън може да бъде изгорен, така също действа това обичта. И това е истинското изпълнение, който един мусулман опитва, че да изпълнява на думите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и на Аллах Таала, и трябва да изпълнява. И такъв начин може да доказва, че мусулман е от народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И заради това един човек, един истинския мусулман, може да получи тези дуи, които Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, тези молитви, които е правиле, тогава може да има добър резултат. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обяснил философия на това, че да не мислите, че ходатайство въобще не означава нищо. Ние вярваме, че това е истина, че ходатайство съществува. И това думи, че това е философия на ислама, че който човек има грехове и тръпка към грехове, да бъде намалена тази тръпка. И това означава, че той е като да убива тези грехове в себе си, да не съществуват, и тогава той само да върши добри дела, и тогава греховете да бъдат затворени и срещу грехове да бъдат добри дела. Значи за ходатайство не е затвориле добрите дела, даже е посочиле към добрите дела, че заради ходатайство още повече човек върши добри дела. И тези хора, които са обвинили за ходатайство или за спасението, е казали една дума, докато това не е едно. Спасение означава, че някой кой човек е взел моето грехове, затова аз няма да върша повече добри дела, нямам нужда. Сега християни каквото искат може да правят. Исус Христос е починал, проклят смърт, наузбилла, Аллах да ни прости. Значи са спасени. Това въобще двете думи не са свързани, ходатайство и изкупление. Един човек
чрез изкупление, значи човек вече няма да върши добри дела. Ние казваме, че какво философия няма и ние това претендираме, че исламските закони и всеко учение на ислам в себе си има една философия и всичките учения има, които няма в другите вяри. Ходатайство как е за добрите дела. Въпрос това е и отговор получаваме от Коран Карим ние и доказано е, че това не е има, че за изкупление, който християни вярва, защото няма никакъв ефект, че не сме вярвали това изкупление, че човек да става мързелив или грешен, че ако само вярваме, че някой е взел грехове, тогава ще бъдем мързеливи и грешни хора. Аллах Таала е казал, че когато моите хора когато моите хора питат за мен, че аз къде съм, тогава кажи, аз съм близо до вас. Който е близо, той всичко може да върши. Който е далече, той какво може да върши? Ако някъде има огън, ако далече човек е, докато той да стигне там, всичко ще бъде изгорено. Затова казали Аллах Таала, че кажи на тях, че аз съм много близо. Това означава, че тайната показва за приемане на молитва и този е това, че да вярвате свършена вяра в Аллах Таала, че винаги да вярвате, че Аллах Таала всекъде Аллах Таала е близо до нас и той слуша нашите думи. Много молитви, когато не са приети, това е философия, че човек заради своя слаба вяра не вярва, че Аллах Таала слуша молитви, Аллах Таала е близо до него. Затова е задължително, че вашия молитва да бъде прекрасна молитва. Че ако вашите молитва не е чрез условието на Аллах Таала, тогава всичките пророци, ако заедно да молят, тогава няма да бъде приета и няма да има добър резултат от тази молитва. Значи, ако искате да приемете молитва, тогава вие трябва да изпълнявате всичките условия. И условията тези са, че Аллах Таала е казал, че изпълнявате моите заповеди, изпълнявате на моя пророк заповеди, изпълнявате заповедите на Коран Карим. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, мислете, че едно място Аллах Таала е казал на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че чрез твоите молитви хора получават една наслада. Чрез твоите молитви хора получават наслада. И на техната лоша, който тръпка има, това отихва. И друга страна, Аллах Таала е казал, че молете и когато такъв начин човек моли, тогава тези резултати, които излизат, тогава личи много ясно тези резултати. Едно, че човек, който моли или на кого да казва моли, после има резултат, че каква връзка има, когато да изпълнява заповедите на Аллах Таала чрез чиста вяра, да моли от Аллах Таала, после тези дуи, тези молитви, които Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е правиле, тогава той е наследник на тези молитви, тогава има и добри резултати, защото не само и само зависи от това, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ще ходатайства и ще прави дуа и достатъчно е и ние няма да правим нищо. И не може това да бъде спасено и не то ще помогне това ходатайство. И тогава или само това да мислиме, че не съществува ходатайство или молитвите, значи човек, делата на човек, човек от чисто сърце да моли към Аллах Таала и да прави ибадат на Аллах Таала и да търси своите нужди от Аллах Таала. Тези неща са, които Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е задължението на народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Още една книга Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че дуа на този човек може да дава файда, който също се оправи на себе си.
и да има чиста връзка с Аллах Таала, пряка връзка с Аллах Таала. Ако някой пророк да ходатайства за някой и този човек, ако не се оправи на себе си и да не излиза от грешния живот, тогава това ходатайство няма да помогне на него. Един хадис има, че Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, че Хазрат Абу Хурайра разияллаху таала анху е казали, че всеки пророк Аллах Таала е дал една много важна молитва, който е дал възможност, че той да моли, Аллах да приеме. И Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, че аз на моя тази важна молитва да паза на съдния ден, че аз ще ходатайствам за моя народ. Аллах Таала на нас и на нашите поколения до съдния ден истинския начин да бъдем наследници на Хазрат Мухаммад саллаллаху, за да получим истинското ходатайство за Хазрат Мухаммад саллаллаху. Сега аз искам да ви казвам няколко молитви от Айна Камалате Ислам на книга на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Той е казали: ما تويت راحتهم من الوراء وتوفنا في زمرته وعاشرنا في أمته واسقنا من عينه واجعلها لنا سقيا واجعله لنا شفيع المشفع في الأولى والأخرى رب فتقبل منا هذا الدعاء وعاونا في هذا الزراع. Превод е, че този велик пророк Аллах Таала дай възнаграждение, който да не получи никой друг от създание, и да получиме смърт тогава, когато да вярваме на него и да пиеме от този извор, и този извор да бъде лечение за нас. И на него, на този свят също и отвъдния свят също, той да ходатайства за нас и да приеми неговото ходатайство за нас. О Аллах, приеми нашия молитва. И още едно място Хазрат Масих Мауд алейхи салам моли: О Аллах Таала, дай блага и беркети върху този човек, който ще ходатайства, и неговия ходатайства ти ще приемеш, който ще ходатайства и за джиновете, и за хора също. Това е само и само Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам пак моли: О моя повелител, за моя народ да приеми моя молитва, и за моето братия слушай моята молитва. Аз за печат на пророците, чрез печат на пророците и чрез велик пророк също моля към теб. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, на нивото на величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че в света няма никаква друга книга, освен Коран Карим, и никой няма да ходатайства, освен Хазрат Мухаммад саллаллаху. Затова вие опитвате, че да имате истинския обич към този велик пророк и на никой да не бъде над него, за да бъдете спасени на небето, и да помнете, че спасението не е само това, което ще получите след смъртта. Истинското спасение в този свят показва своето светлина. Кой е спасен? Този, който вярва, че Аллах Таала е истина и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и в Хазрат Мухаммад саллаллаху е между Аллах и между хора, ще ходатайства, и няма никой пророк равен на него, и няма никоя книга равна на Коран, и няма никой друг Бог освен Аллах Таала. И този един велик пророк, всички пророци са починали, но този велик пророк е жив, и заради него Аллах Таала е създал света.
I zaradi nego Allah Ta'ala dosadnija den njegovo učenje ще бъде жив и накрая неговото духовния син е изпратиле като обещание Месия, който трябваше да идва, защото света няма да свърши, докато от народа на пророк Мухаммад салам няма да изпрати един Месия, както Аллах Таала е дали на Моисей един Месия, Исус Христос. Затова Аллах Таала ни е училе дуа, ихдина сиратал мустаким, сиратал лазина ан'амта алейхим. Сега, за вечния пророк и за жив пророк само и само Хазрат Мухаммад салам е и това, че чрез неговите блага, който Аллах Таала изпратиле чрез него Месия и Махди, ние трябва да бъдем свързани с него. Аллах Таала истинския начин да дава възможност, че ние да имаме силна връзка и всеки ден по-силна връзка. Аллах Таала да ни дава възможност. Аллах Таала की पैरवी में आने वाले इस नबीउल्लाह की जमात के साथ Аллах Таала да ни дава възможност, че ние да бъдем от Хазрат Мухаммад салам джамаат и от обещания Месия джамаат, винаги да бъдем вярни и силни. Амин. И винаги ние Муним але група да бъдеме и да винаги да получиме блага и възнаграждение от Аллах Таала. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.